Здравейте, приятели, аз съм БГ Про, а при мен е... Капитан Про. Ще да кажа капитан Кошар. И сега тези торчове трябва да ги оберем просто и да затворим това нещо тук, да го затворим с камък, да не се объркаме. Нали, момчето чудо? Да, момчето ястреб. Трябва да ми помогне някой да го затворим. Кое? Ей това. Сам трябва да се справям. Аз в момента не мога. И аз ще кажа после в момента, ако те бива някой, аз ще кажа в момента не мога. Ама ако носа дъма. Не ми дреми. Добре. Той е твоята кирка, не е моята кирка. Ако носа дъма, диаманти, ама не за мен само. Не ми дреми. Ама аз тук се обирам тази ферма. Виж колко много бамбук има. Това е една ферма за бамбук, човек. Да. Ето вече хора, оправи го да не са такова ме. Чакайте, Постоянно това. падат този бамбук във водата. Има изнервява. Хора, това също ще затворим. Да не се объркваме. Ето го, една тука. Само и това ще затворим. Ето го, то затворихме го. 28 бамбук. Добре, браво. Да се дали още? Слагай ги уния долу, ако има. Така ли? На тревата не слагай. Що? Не растат. Става вечер, майчице. Добре, браво да става вечер. Ей, намерих тук един пясък. Добре, събирай пясък, не трябва. Само едно намерих. Добре, хубаво. Аз направих джъмп. И това хора трябва да затворим също. Хора, аз направя цялата пещера и си затворя и да ляваме да спим. Айде. Къде да го сложи този бамбук? В честа За? Видях. за храна. Тук има всичко. Оле, воле. Хора, това трябва да го бутим поне. Имаме място да му минаваме. Ние вече човек айрон. Колко много айрон. Ама да помаш тук сега. Добре. Само... Това сме епизод. Забрах на този епизод да кажа, лайкнете се и пишете долу в коментарите. Аз не съм си свалил броните. Както и на този клип го казвам сега, да не забравя. Нека. Аз съм имал много приятели. Оле, намерих айран. Точно над мене е бил. Да маскирката да взимам ли? Не, Ще остава долу. не. Значи горе. Няма и да е горе. Ще я скрием. Да не я видят никой. Само хората ще я видят. Малко храничка. Аре бе, какво става тук? После това трябва да го затваряме. Айде, затварям. Дама храничка, няма тук дама и ранички, мранички. Да идвам ли? Не, аз вече се оправих. Ама ти ще идваш ли нагоре или не? Не знам. Аз оправям тук е. О, лапис намерих, лапис хора. Къде? What? Добре, аз ще дойда да ти помогна. Чай с малко храна да взема обаче. Не взимай, аз се прибирам. Значи, Вънка е вечер. Добре. Почва да става вечер. тук е това трябва да затворим хора. Че е много страшно. Значи ти се прибираш. Да, и сега след малко. Само се пусна на кръчи да може да затворя Лад това. мечо ме изчезна. Само я и това да затворя хора и си спирам креатива, защото ще не убият. Просто ще не убият. Ние не читваме.
Добре, да може малко да читваме, обаче това е за това е за добро. Защото това чудо, докато го направим, може би ще стане една година. Да запълваме всичко. Аз сам го запомням, ти нищо не запълваш. Айде, аз Ама кой намери всичкия този даймонд? Тако. Какво тако? Да, ама не Аз можеше да се взема този даймонд и да не ти го дам. Не ми дрем. Ми дали, искаш ли да си го взема? Вземи си го, аз моята убия. Аре, убийно. Много искаш. Еми. Що ти слабак. Аре, нов е нове. Ще умре за ново време. Ма не е всяко долу горе и да пускаш да правиш мечове. Идвам, ай се идвам. В едно да убия гаса на яма и да остане нещата. То е сутрин, бе. Ти си вечер. Изгонил кошар. Да, че като ползваш чиитове. Яран Костанай, че си опуснал киви. Описа къде го държим, бе? Няма, не го държим никъде. Държам го. В моя чест ли? Да. И апа. Трябва другите неща да ги доведем тука. Ще остава малко кол в печката ми. Тя направо свърши. Опа, долу е. Оставям всички печки по един стак. Тофтвита готова, напълни ги двете. И сега трябва хубаво по-за долу, няма да се време занимава. стана? 7 минути. Да знаеш... Ох, майко. Многото давно ми е готов мутант за генетика от 2. Бара. Аз забравих да го Опа. отворя. То има храна. Добре. Къде ми е храната я? Аз сега тук обирам фермата. Бира, бе. Ще имаме хлябец. Какво мирише? Само 2 хляба. Айде да се бием. Айде да направим битка. Каве да направим ПВП. Ако гледаш моят често е. Ставам ти хляб, погледам. Бара, едно хлябче ли има само? Ми още едно такова ни трябва да направим. Я? Още един. Чакай, бе. Аз си го е такъв долния чест, бе, човек. Имаме... Това дърво така ли ще остане за кръста, ако искаш? Не. Дай така да остане за какво? Човек, обаче тази ферма, детка ти я направихме и тук, нали? Или може вече да там да отиваме? Чакай. Тук става майрана. Аз кача малко горе да видя. Да бах, че кача макс. Оставих ти айрана. Ти ли го събираш, айрана? Не знам. Аз го оставих айрана в честа ти. 4 майна. Изпекли са. Моето се изпекло цялото. Имаме 60, виж, имаме 60 почти. Имаме един стак и 25 в този чест ги ставам. Аз си изкъбах кирката, да. Аз казах, че много... Айде да направим... Айде от камък, нали имаме много камък, айде да направим битки, каве. Каве да направим ПВП. Някъде. Що? Да събием просто е така за кеф, да имаме. Да е интересно на някои хора, къде... Нали някой иска да битки да правим. Поне да правим. Не, дай в някой друг епизод. Ама ни сега... Ето, Иво има. Какво? Ето има. Ето тук ще е пораснал, защото до да нямаш. Ой, фак. Аре имаме за хлябче. Кой ще го вземе? Вземи го ти. Аз имам много храна. Защо не ги събираме в един чест? Хляба. Айде, аз искам... О, мога правим прах, мога да стрим прах.
Прах. Прах е. Я... Виж, му правим от двете и после не трябва едно калфа мляко и ще направим Не бе, какво правиш? торта. Виж, му направим торта. Ще направя 10. Защо толкова се? Чакай. Ще направя 12. Това Не какво го ли? прави, не го Това прави. какво ли? Му направим компас. Не. Я чакай малко, какво е това? Ми хартия. Ами дай да И направим виж от хартия, бе. торта. Трябва ни такива 3 и трябва ни едно яйце. Значи трябва ни такива Защо 3. ти направи хляба, нали вече? Да. Карай. Добре. Имаме много бамбук. Айде да го правим нещо. То бамбук ще го стрибам на прах. Не, защо само направих, бе? Що не направиш хартия? Добре, правим хартия, бе, човек. Той имаше и в мене. От честа. Дай книги да правим. Книги поискат такова. Имаме само 4. Яма ни са, имаш ли в този чест бамбук? Не, аз тук не съм бамбук. Добре, сета. Чакай, ярви. Събирам. Колко минути сте на клипа? Хляба, къде че изяди ли го е? Не, в мене. Ето тук, аз ги ставам в честа. Става тъмно, бе. Супер. Другия епизод ще бъде за тъм. Да се наспим. Ако искаш. Да се наспим и да приключим с клипа. Хора, сега ще ви покажа един як бък, ако стане. Опа. Не. Зайка и през нощта ни трябва това. Гледайте докато. Не стана. Ама иначе видяхте ли? Чакай малко. Оле! Виж. Да, бъгани. Хора, видяхте ли? Във въздуха спа. Да раздибъга. Сега къде съм? Така прави, лягам. Това е всичко за този епизод, освен. С прибълхвате. И това ще бъде всичко от нас. И други епизод ще бъдем битки. И довиждане, драги зрители.